Am adăugat chili ad hoc, ce stii tu de tine? Mai tot, reportul te zbuchiam te. Ai, cec, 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 Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще гледате най-мъчителното, а именно трансформиращите състезания. Ако желаете още на тях, разбира се, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! Аз съм за Фокса между другото, което означава, че ще го следим изкъсвам. Гледай сега колко хора ще изпустят чекпоинтчета там. Да, гледай сега... Фокс към центъра, минай през чекпоинта, не рискуй. Да! Добре, оле мале, така... Тука преди си научих урока. И аз така бах. Окей... Къде е тоя шудова хекс? А, виждам долу. Така... Някой е заминал по-напред. Не, не, не! Оле, замок ще умра. Как? Ами, ще я взема за лоя прекалено зле. Може да се разкараме от тази зона, защото тия чекпоинти ме побъркват. Да, нали? И мене. Аз не мога да... Първи, трансформ! Окей, трансформ, моля нещо хубаво. Ааа, супер, мене ми даде супер кола, или спортна. Аз съм със познайте. Нещо, което монстъра никога не е виждал. Така... Монстъра ще познаеш ли? Аааа, четвърто! Т20! Аааа, виж че знам, аааа. Всичко знам аз. Аз направо ги убих те. А ти ли си на второ място, Васе? Виждам ти Т20. Двамата сте са супер колирани. И е време за смяна! Гаунтлет. Моля нещо хубаво. Ааа, Шуан GT. Шуан? Шуан биха? Шуаген, Шуаген, не знам по това! Шуаген не знаеш! Какво първо място? Фокса получава много добри неща и ме тилтва. Е, сега ще се сбогуваш! Пау! Айде, пау! Така, оп. Защо този е с хубав мотор? Защо да не е? Не е въпрос. Защото не искам. Искам аз да съм с хубавите неща, оп. Виждам го си, не той се удари. Мале, не съм се! О, съм на второ място. Значи лак. Аз... О, банана! Смея! Моля те, моля те, моля те! 350! О, мене ми дава бутни! Мале, Фокс, ела! Аз съм на първо. Да, къде да дойдам? Така, дай армор от бокс вила да имам. Няма на Васил да го дадеш на второ място, ще му даваш супер коли. Така трябва, бат. Аз съм трети. Васе, ти скуси. 770, това до роля? Да, спортна. О, не. Оле, оле, защо съм толкова... Фокса се удари. Фокса, може да ти кажа една тайна, която всеки знае. Ти съм слаб? Супер колите отдавна са еднакви бързо. Добре, окей. Но зависи каква спортна класа. Така, газ! Дула Марина! Така, оп. Всички ме са със супер коли, ме тук. Само ти не си, нали? Да, аз съм с боксо. Ай, мале! Така, жив съм. А, тук на боксо, перфектно. Точно за теб съм. Не, защо тази кола се обръща толкова? Е нормално да си зад мен. Охохохо, мале, ако бях на път, ако бях на път с тази кола, щях да ви изям. Мене ми дадеха кумай. Няма дори дякова това, но е бавно. Мале, добре, че се хлъзнах по това. Че челен сблъсък щеше да боли много. Така... Дай, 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 дай. То на четвърто място е състезание мина. Време за трансформ. Това сега ще боли сигурно. О, дано. Само дано за мен е хубаво. Така... Окей. Добре, плиз нещо хубаво, плиз нещо хубаво. Когато играта дава, дава. Уинки! Оле! Реално се минам на оффроуда. Този е с оффроуд джип зад мен. Уинкито на оффроуд? Ако се спомням уинкито какво е, не е добро на оффроуд. Мода ти се струва, че е добро, ама не. Аааа, ужасно е! И? А, красота! Кажи ми, искаш ли си в стрим? Да, искам. Бързи сме! Мерси! Мастъре! Точно така! Ти цялото състезание си го държим. Ти си моя човек. Внимавай тук. Оп, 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 оп! За първи път да се радвам на голямо нещо! Така... Мини, моля ти се, добре минах. Ще стрим да минем. Още едно голямо нещо, това вече не ме радва обаче. Тол снегорин.
Чакай, така. То сте гори не много бавен. Жив ли се, ето ти след стрими от мене. Аз се гледам тебе за малко, втория ме настига. Е, това е. Моля нещо хубаво? Аха, да, да, като ще го наминаме. На тебе ти даде супер кола. Готинко ли ти е? Аз си тръгва. На, чао, чао. Да, никъде няма хора. О, той се удари. А, лад, мина през него. Стой! Оги! Не успях да взема слипстрим. Е, ако загубя са заради такова нещо... Още един трансформ ми трябва. Няма! Пича дръпна много. Дори ще си изгубя и второто място. Монстре, вярвам. Това не е сериозно. Добре, Зекспит. Има шанс. Аре, не... Къде? Правя перфектно състезание за момента, брат. О, монстре, между другото, това е бързо направа. Да. По-бързо от мен, да. И гледайте. За най-трудната част съм с най-дългото, най-бавното. Добре. Я жив съм. То така ще финишираме. Това е последния трансформ. А, не. Дали бе? Ето го, последния. Ма няма. Аз нямам думи, защо на най-дългия трансформ съм с това монстра, е? Не знам. Фокс, говори ми. Еми, трета позиция според мен е незаслужена. Първата можех да си я взема без проблем, ако не беше това. GG! Василия, ако не бутнеш Хана Монтана, ще те репорта. Няма как да я блъсна. Василия, зави директно към нея. Монстър е ти къде си? Ударих я! Ударих я, бе! Не, не, ударих ти. Ударих я! А, добре, значи ще спечелиш. О, между другото, разбирам защо трябва съм с оффроуд гуми. Или ще спечелиш и си в топ 3. Винаги като си ударил тази жена, си в топ 3. Добре, да, но... О, не, какво направи? Я да видим дали монстър е прав. Първи трансформ какво ще ни даде? Еурус! Аз супер така в началото. Аз съм с някакъв миниван, който не може да бие. Апокалипс! Така. Василия получил Нисана. Да. И аз получих Нисана. От Апокалипса. А, и той получи същия, ама не Апокалипса, а другата му версия, дето е еднаква на бързина, така че няма защо. Да, моето дрифти супер много. Слипстрим на някой. Е, трябва да го владееш, иначе. Айде още един. Е, буквално с нищо не ми помогна този Нисан. Е, да ми беше дал сам Тинга на оффроуда. Оле, пак се меняме, тъпо. Фокс, като видиш един циментовоз, ми кажи здрасти, чао. Аз пак ми мах, да. Монстър е циментовоз и си. Да. Оле, ле. Абе, имам нужда да ми се забърка едно нещо на къщата, ела да помогнеш. Ще се пусна в къщата ти, няма да ти помага. Бах, ти мизерника. Парагон! Ще изгледа всичко. Какво е това? Басейната. Дай му жега. Не, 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 не искам да давам слипстрим. Хома, купе, това не звучи супер зле. Фокс, ако има купе в името за... Карай се, бе! Добре, разкара се. Да, дрифти супер много. Но е време за трансформ, който не е добре. Получиш един автобус. Магистрала. Да видим. А, не, няма магистрала още. Контендър. Добре. Але, мале, защо има завой пак? Фокс, здравей. Здрасти! О, за фрочеста ще бъде топ. Аз съм пак бавачката на Фокс. Пак владееме първото място. Оле. О, това моето междуто не е бавно. Това е бързо. Е, СУВ-тата са... И сега вече излизаме на магистралата. А, пак ли се завива, бе? Аз нямам думи, аз гледам... Фокс, състезаваш се. Нормално да завиваш. Да, ама аз гледам останалите какво правят. Давай, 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 давай. Дай нещо с буст, моля ти се. Да, аз се ударих 47 пъти. Да видим. Завъртам се тука, така, ето ме. Нямам думи, аз съм готов. Джипчен. Да, аз се завъртях, аз съм това кръпче. Някой беше с формула. Стоп, спида му. Ето, ето. Спада. Изпада. О, ще една идея. Взимаш ли? Това не е добре. Ще ме настигнат. Не мога. А, чита, чита, чита. Ти позе. Е, да, карай да прави, карай да прави. Добре, добре. Ай, вие мизерици, такива си помагате? Няма значение. Чакай, че помислих, че има завой. Настигат ме! Така... Микровълновата ме мина. А! О, да, сега ще видите вие. Аз направих Need for Speed. От филма. Микровълнова, ела тука. Да, си монстър. Защо е толкова далеч този трансформ? Оп. Майко, няма настигане. Е далеч. Монстър е. Взимате ли? Е, какво се случва, бе? Няма да работе да стигне с чията си сега. Аз съм с...
мотор, нещо. Мога да забавя още малко. Няма да ме те настигне и да забавиш още много, така че просто карай. Добре, окей. Сменям, моля нещо хубаво. NCTXF, айден за вкъщи. Оля, Фокс, Саватен, стекия коля, ако не катастрофираш, ще ще да е първи. Да, буквално. О, Васе, как сме, честита нова година. Фокс! О, жаба ме жилото. Каква жаба те гони? Ето, а добре, танкче. Да ти гръмна двигателя. Ми е за тебе, брат. Е, защо така към мен? Монстър измамник такъв каза, че съм в топ 3. Ако не се удръш и караш като... Какво да се удрям, аз го газя! То нищо не ми прави. Трябва да караш като мене, сеш ли се? Аз съм дължен да ти помогна да си в топ 3, така че просто взимай си в стрима. Така... А, пак сменяме ужас. Моля нещо хубаво. Моля нещо хубаво. А, шафтър. Който от вас е по-назад, че получава моя си в стрим. Моето благословен. Добре. Твоето благословен. Дай ми мотор, бе! Аз съм вече... Супер. В топ 6. Оп, така... Аз ще гледам да вляза в топ 3. Оп, добре. С тая кола. О, някой, то тук също е с шафтър. Добре. Няма как да става. О, бетоновоз или какво е това? Цербер? Така... Микроволновата. Аз съм на пето място. Аз съм гот. А, Фокс, чакай, може един трансформ, не бързай. Да, всъщност верно. До сега ми е дало хубави неща, само не ми даде за последно лошо. Защото винаги така ста. Може да си игра. Аз един кросов мотор. Леле, ще потруша нещо око. А, Сугой! Какво е това? Сугой! Японско. Това е много добро. Май. Какво ми даде? Каква беше на Сугой? Да, прилича на Honda Civic. Такъв enchantment Honda Civic. Какво ти даде, монстре? О, ти си господ, май. Ще ви изям. Това ако състезание го играх за победата с тия коли, ще да се подържи. Не, аз се обърнах. Аз Фокса се обърна. Айде ме! Защо съм толкова слаб? Защото си Фокса, голямата работа с малкия магиот. Не! Защо точно накрая ми даде това чудо? Даде ми Journey 2! Айде, Фокса, лев на чата. Фокса разруши... Толкова беше хубава играта. Толкова беше хубава. Което е до мене? Прето 100 скапам ван, бе, брат! Аре, бе, не мога го хвана с мускул клас. Ааа, честито ми 15-то място! Браво, Фокс. Аз не мога го хвана, защото твърде много сцепление има на тази помия. Као, мръсно. Оле! Карам много добре просто. Който е измислил това нещо? Тя е лесно да караш, откараш бавно. Леле, финиш! Да остане без зъби! Еми, добре! Монстър беше прав. Топ 3. Въпреки, че ако не бях получил танка и някакви други работи, ще жде много добре. Не може ли да обикаляме езерото просто? Ще го обикаляме. Няма да е чили ад, Фокс, честито да ти е тапак. Добре. Репортвам те, сбукирам те. Ай, чак. Това е обратен чили ад. Това е обратен чили ад. Как ни излъга? Аз съм най-отпред. Сега ще сгазя тази. А, монстъра, ти си до мене. За късмет. Верно. Да, Фокс. Айде! В рейс... Да видим! Опа! Това не беше много добро! Оп! Не знам. Така... Замок ще изчезна. Монстре, как взимаш тези завои толкова добре? Бич, опит. Изцепление. Аз имам опит в Майнкрафт и Roblox. Това върши. Ха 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 ха. Айде, това е замина. Това получи формула. Добре, това не спира. Аз няма да се откажа. Едва му спрях. Вярвам в чили ад вече. Или манги. Това нещо върви, но не спира. Последен. Колко обичам тази игра. Еми, почти. Супер кола чемпион. Аз съм на 38 място, как ти звучи? Поп. Дай, моето момче. Магическо ми звучи също. Не давай също, спирачка. О, супер, супер. И газ, дай нещо. Патриот. Ай, как не съм те настигнал още, къде си ти? Ми аз карам много добре. Ти на коя позиция си? На 6-та. Но съм тука с петима още пред мен. Няма ли да има смяна скоро? Даде ми най-тъпия мотор, който съм. Ние сме на магистралата вече. Аз точно минах моста. Това където раминаш под него. Ние сме отдавна след мост. Да. Айде, дай. А смяната къде? Абе, ние тръгнахме към чилият май вече. На Kaufland, Фокс. Чак там ли бе?
Опа, вече съм трети. Е, аз съм GG. Да, то тук е пътя към чилят вече. Освен ако сега не ми дава само оффроуд формули. Леле, ако знаете с какво ще катеря чилят. Може катеря чилят. С лимузина. Василе, знаеш ли, че май съм с късата версия на твоята лимузина? Е, даде ми и ТР1, колко хубаво, точно на време. Ай, добре, това чакай, това не е зле за да го катериш. Мисля, буква сгъва е, да, но... Не, аз сега влизам на магистралата, аз съм точно на магазина. Айде... Интересува, чат! Започва се. Ой, който с сервер ще катери копале. Не, не, не. Ей, Василе, откъде минаваш ти? Те е срам. Сега ще им, моля се да ми дадел... Да, буквално съм с късата версия на Васил. Къде пандата с... Единственият начин е да получа мотор или офроуд формула за катерне. Няма, аз се обърках пътя. Адмирала по принцип е ужасна кола, ако ти се падне, но за катерене е супер. Р7 би ми даде. Това ли е за катерене? Оле, то тук ли е било, бе? Дали, бе. Седам, че вървиш нагоре. Това от пистовите коли, на които им трябва тук асфалт. Майко мила... Монстър е, коя позиция си? Седми. А, ти си добре. Аз се качвам сега по очилят с РСМБ. Ето я и смяната по чия. Мило! Айде, това приключи. Майко, майко, майко. Аз не мога да кача това по-стръмно от другата страна. Няма мърдане, човек. Някой е с кранджет. Васе ще ме настигнеш и трябва да ми помогне да го кача с липстрим. Добре, монстре! Ела да ми помогнеш ти на мене! Не може, аз приключих. Аз в момента е на бавен зигзаг. Аз поне станах на 37 място вече. Хора, искам само да видите... Някой е стир. Някой е стир нагоре. Аз също съм стир, Фокс. Има двама стирове пред мене. Не, няма никакъв шанс да съм при теб. Не. На коя позиция си? Аз съм 25. На 35-то. Фокс, здравей. Аз сега сменям. Как така, здравей, бе? А, тебе теб ми даде. Здравей, помогни ми. Фокс, не мога, че който тук виж, не ме встрани са помощ. О, аз нямам думи, аз сакаш ли ви настигнах? Фокс, виж отстрани. Това видя, монстре, заради тебе, заради тебе. Муфаса! Помогни ми, Муфаса! Подай ръка! Монстре, ще се пром. Е, да, ти точно идвам да ти помогна и ти се отказваш от мене. Не, рип съм. Майко мила! Добре! Има прогрес! Ева се, здрасти! И аз съм... Реално... Честно да кажа... Ако само завърша, пак ще го считам за победа. Монстре, здравей! Здравей! И чакай, бе! Не мога да го кача, аз се спомнях много надолу. Ох, чакай, засилих се, май! Не успях, взех някаква засилка достатъчно, може да го взема. Аз съм на 30-то място вече. О, засилих! Не, моля ти се! Я засилих, я спанах нещо. Браво, браво, давай, монстре! Ама нагоре? Не знам, нагоре по-трудно. Ай, там има един много стръмен участък. 31... Идваме да изхвърлим буклука. Не знам как ще го минеш това с буклук, чий си камион. Не знам как ще го минеш това. Аз съм скилнат, бе! Аз съм в топ 30 вече. Тук е смяна. Моля нещо хубаво. Монстъре! Тайпан! Монстъре! Защо минал там преди си голям? Аз съм достатъчно тънък, за да мина, затова минах. От тука... О, не. Десетия вече завърши. Абе, то слиза... Знаете ли, че слизаме и надолу? А, да. Видяхме пистата в началото. Охо, супер, да. Моля те, чекпоинт! Може да не финишира. Аз трябва да финиширам. Знаеш ли, че аз имам шанс да финиширам? Васе, не мога го кача това. Чакай, респаунах се, за да се засиля. Аз дори няма да стигна до трансформа. Оле! Аз имам някакъв шанс да финиширам. Трябваш мастера на Васил е по-мощен от моя Мил, а моят Мил е по-лек от неговия, но мощността ни е твърде различна. Оп. Аз съм на 25-то. Браво, Фокс! 24-то. Даже сменям кола. Много съм далеч. Много съм далеч. Дори няма да стигна до трансформа. За мен това е победа. Добре, стигнахме до някъде. Почваме. А така, намайната си газина от мене, далеч. Да се помолим на Господ. За малко късмет.
Така, монстра го виждам в топ 3. Защо ли ме виждаш? Може би, защото съм на таблото. Къде се удари? Слипстрима, ме не можа да слипстрима им. Чот аз пред мен някакъв пич ми пуска слипстрим и ми брат, аз искам да съм се отпреде. Той някак си ми минава и просто ми пречи. Защото аз не мога да му изляза от слипстрима, когато съм се засилил толкова. Няма как, няма на къде да завият, пъте е тесен. Мале, вам спрях. Санд Кинг, OG. Ако нямаше слипстрим, мисля, че щеше да ми е много по-лесно да пече. Да, но няма настигане пак така. Именно няма да ме настигнат. Ти пак си пред мене бе, животно. Махаме смените на коли, махаме слипстрима и ще спечели. Е! Така. То така не е трансформиращо. Еми, то явно така няма болка. Не мога да го спечеля. И основно заради слипстрима. Даже мисля, че трансформа не ми е толкова проблем, колкото слипстрима в трансформа. Майко! Завъртях се отново заради слипстрим, човек. Не, брат, не, аз се приключвам. Аре, о! Направо лепко. Не! Стой! Не може! Не дей! Не мога, брат, аз направа сме завъртат, направа ме завъртат, човек, направа! Айде, карам пикадорче! Карам аз от някакъв със слипстрима, просто хем не го настигам, хем ме завъртай, то хор... Бесен монстър, малък! Така... И... Това нямам идея, какво е? Как си загубил? Като свършиш, аз... То се е завъртял, абе те много хора наистина сте завъртяли сами. Ами, верно ли? Че как така? Те въобще не са некадърни. Не, не се завъртат сами, само да ти кажа. Завърта ги слипстрима. Защото ти си нямаш места. Удариш кръв, докато взимаш слипстрим, дори да е лек завоя, заминаваш. Затова не го правиш. Не можеш да не взимаш, айде! Ти си за човека, който кара с него. Пича за малко да обърка пътя заради това, че не искаш да ми даде слипстрим. Аз оле, е това няма топ спид. Няма топ спид, да съм на магистрала! Добре, горе долу посредствени коли получавам, но... Гледай, брат, Боксвил е по-бърз от мен! Ай, да? Аз няма да игра повече. Най-после слипстрим. Брилосото 230 с слипстрим, 250. 270, 280. Спектър, супер. Знаеш ли час? Нищо няма да казвам. Просто. Той обърка пътя. Така. Ела тука, приятел. 50 чекпоинт от 80. Какво караш, бе? Булит. Всичко, което искаш ти да караш. Да. Какво бих дал за един булет, бата, честно ти казвам. Ако бях още в играта, бе. Трансформ, той какво ще получи? Не знам за него, обаче аз получих такси. Да, той получи нещо... Доминатор GTX. Мхм. Къде е доминатора, къде е таксито, брат? Поне имам женска. На лого. О, те 20 ме скъса. Да, то... Как? Те 20, аз съм с такси. Т20-ка няма, аз не съм виждал Т20-ка. Аз съм карал Т20-ка и Зенторно между другото съм карал. Никога не съм карал нито едно от двете, не знам. Айде трансформ. Тия коли са ми ги забранили, брат. Нали? О, четвърти и петия ме настигат. Еле, няма! И седми, и осми, и девет. Какво става? Тъмън си викам! Господ, отвори ръцете си за мен. Или сърцето си. Аба си с ваше карам, бе. Няма да се предам. Да, да. И изведнъж това пич ме изяде от някъде. Карам АПЦ! Не ми пука, защото ще ми ядете... Шушука. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Майка ви на всички, майната ви, защо ме караш да игра това нещо? А майната ти е... Къде е трансформа? Където не си ти. Със сигурност! Да. Мале, моля ти се, моля ти се! Аз имах лош късмет! Предай го на някой друг! Зарази ги с лош късмет, а така възко, знаеш как сме. Не успях да ги заразя. Но ще получа слипстрим.
Бенджамин Франклин. Но, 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 но ако не го дърпам нагоре, няма как да изпадне, така че всичко е точно. Надявам се да сте се забавлявали с видеото, защото за мен беше много мъчително на чилят. Ако е така, искате още не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!